става хора, аз съм Дъбаса. Тук сме на Бъда Про. Кажи здравей. Здрасти, хора. И как виждате, подобрихме къща, ако искате да качвам клипа, ще видите. За днеска влезнах на този сервер и виж как се подобрихме. Тук ще ни кухнята, май ще видим. А не, Много малко ми се виждат материалите, човек. Супер малко се квадрат всичко. да, както той подява. Две врати, нали, трябва да му карти. Тия за лов на ния грозни плажи. Сняг не ми трябва изобщо. Хора, като са... Няма много хора в сервера. Не е известен изобщо. Въобще неизвестен мен не ме пита. Между другото, то сервер може да се спре. Рано бавя съм. Така, продължаваме. Какво си взема тук? Тук е съм. Говорим съм. Добре, нататък. Заря. Оле. Така, нататък. Тук има дърво. Айде го The Forest ли беше, кога беше? Нашите The Forest не знам как взимате дървата, и аз трябва да игра тази игра. Хубава ли е тази игра? Тъпа ли? Чуйте как се тъпа. Смисъл много е да. Гадя, като се вижда. Трябва да видиш колко яко го направих. Той беше нормално върху. Краден жратва. Намерих си къща, дет не е ресната въдица. Какво трябва да има тук? Нищо няма. Добре, бе, какво? Аз се ведам с нещите, толкова са малко. Тия мения е лесно знам. Колко входа имаме? Трани къбълстон. Аз сега ще вземам. Така. Къде е, бе? Защо го махна това за къбълстон? Е, така ще го направим много яко така, цялото с това. Не, аре да ходим на там, чакай. Това няма да е, но тук аре да го сложим и там. Не, тук, няма тук. Виж, Фреди! Фреди, виж към мен. Ела. Е, тук ще има ни стълби да мога да излизаме. А е там ще е напълно с стъкло, но ще стане. За къбълстон да си взема и меч. Нататък да продължаваме. Защо толкова сервер винаги свърши толкова бързо храната? А то паларт фуда, дами и господа, е това. Е тата бутия. Я. Какво е това, бе? Простотия. Проститаци. Хора, не знам, оня драго ли е, маго ли е, бабо ли е, баба ли е, това е там. Хора, аз не знам. Мале, кога знам, игра Tekken Shen. Направих най-гадното именно.
Викнах 5 дойдоха. Кит, тулс. Така. Опитвам се да си направя настройките, че ми е много гадно. И кое ти е гадно да те питаме, господине? Знаеш колко ме е гадно? Някакво такова много малко не се вижда всичките неща. Не. На боговете, че ще умра. О, ес, направих си го. Представяш ли си я скочи? Това за живот. Започваме да крадем. Добре, трябва да ми живота. Те да сме на къщата. Аре на това островче, намерих си коза. Аре на това островче си направим. Трябва ли да ти хора ще прави това? Ще правя това. О, това някакво място за къща намерих преди. Още една моя. Нали може да се сетвам по-малко. Фейк тъпо съм. О, мага му... Дел... Да, вярно. Това е тякото. Колко е по... И аз спортно. Не. Ама аз намерих приятно място. Добре, идвай в това. Чакай. Не, айде там да ни е. Къде? Мирам се напълно. Добре, сега тук са. Къде? Видях само как спирам тия глупости. Тия глупости всичко наведнъж. Няма да правим друга къща, тая просто ще направим до тук една къща. И добре, това беше от мен, хора. Аз бях Дълбаслак. Тук с мен беше Бъгпро. Абонирайте се, правете каквото си можете. А ти какво си правил тук? Какво си начал?